Хидроизолацията на банята е важен процес, който предотвратява проникването на влага и вода, което може да доведе до сериозни проблеми с плесен и повреди. Ето стъпките за правилна хидроизолация. Първи. Подготовка на повърхностите. Почистване. Уверете се, че стените и подът са чисти от прах, мазнини и остатъци от стари материали. Запълване на неравности. Използвайте строителна замазка или шпакловка, за да запълните дупки и неравности. Втори. Избор на хидроизолационен материал. Листова хидроизолация, ПВЦ или битумни мембрани. Течна хидроизолация. Специализирани хидроизолационни смеси, които се нанасят с четка или валяк. Трети. Нанасяне на хидроизолацията. Листова хидроизолация. Полагайте листовете плътно един до друг, като оставяте шевовете да се припокриват. Залепете краищата с подходящо лепило. Течна хидроизолация. Нанесете първия слой с четка или валяк. Оставете да изсъхне според инструкциите на производителя. Нанесете втори слой перпендикулярно на първия за по-добра защита. Четвърти. Обработка на фуги и ъгли. Използвайте специални ленти за хидроизолация в ъглите и около тръби, за да предотвратите проникване на вода. Пета. Тест за хидроизолация. След като хидроизолацията е напълно изсъхнала, налейте вода на площта и проверете за пропуски. 6. Завършителни работи. След успешното тестиране можете да продължите с полагането на плочки или други покрития. 7. Поддръжка. Проверявайте редовно за знаци на влага и извършвайте необходимите ремонти бързо. Тази процедура ще осигури дълготрайна защита на банята от влага и водни повреди. Следвайте ни за повече информация относно преустройството на вашия дом, за да имате по-добър живот.